Здравейте, здравейте, приятели на Атоми! Отново сме заедно с следващия въпрос и следващият отговор относно продуктите и бизнесът Атоми. Днес е 6 април и за днес въпросът е следният. Може ли човек с остра миелоидна левкемия да приема хемохим? Така, вчера дойде въпросът и отговорът е следният. Да, може. След консултацията, която направих с моя сътрудник, доктор Давид Харамио, той каза, че може и всъщност това е най-добрият начин да се третира. Аз предполагам, че човека го третират с химиотерапия, нали, случая в България. И също така доктора ми препоръча да обясня, да кажа и за други продукти. Сега, първо за хемохим. Хемохим в по-високи дози. Както винаги казвам, за случаи с ракови образования, 2 пакетчета са твърде малко. Тъй, че е добре да се увеличи дозата 4 до 6. По принцип, винаги препоръчваме 6 пакетчета хемохим. След това високи дози на витамин С. Витамин С е изключително важен при хора с туморни образования. Нони. Продуктът Нони. Предполагам вече много хора са чували за него, познават го. Това е ферментирал концентрат от Нони. Също е един от продуктите, които препоръчваме в този случай. Говорим за остра миелоидна левкемия. И този продукт. Комплекс Б. Б-комплекс, витамините от тази група Б. Така че това е, което бих могъл да препоръчам за този случай. Сега, нещо много важно относно витамин С. Витамин С от аптеката или който и да е друг, когато вземате, рискувате да е витамин С синтетичен. Така че изберете органичният витамин С, който е пълен с биофлавоноиди от 6 различни зеленчуци и плодове. Така че този витамин С наистина помага. Аз имам една колежка в Германия, която също има подобни проблеми и преди това е вземала витамин С, но от момента, в който започна да взема витамин С Атоми, по 6 пакетчета на ден взема, усети, че има значителна разлика. Защото така или иначе ви е ясно, че синтетичният витамин С е изкуствена киселина. Докато тук говорим за биологични продукти и биофлавоноиди. Това е, което исках да споделя днес с вас и се надявам пациентът да се възстанови и да няма много такива случаи. И за да няма такива случаи, вземайте 5 базови на Атоми профилактично. Хемохим особено е една добра застраховка против случаи като този, ракови образования и така нататък. Така че профилактично 2 пакетчета на ден, както препоръчва компанията, е добрият начин за превенция и за предпазване от всякакви болести. Хубава неделя на всички желая и до следващия път. Чао!